Fuck, Mary Kill за Десита Галена и Галин ли бяха? Кил. Здравейте, чували ли сте за Чоко? Не. Добре, искаш ли да участваш в една игра и да си спечелиш шоколад? Нека се изтегли. Да, изтегли сте различно. Добре, айде. Топ 3 най-секси чалга изпълнители. Не слушам. Слушам. Ами бих казал Десита, Галена, не се сещам, Галин. Добре, ако трябва да направиш Fuck, Mary Kill за Десита Галена и Галин ли бяха? Кил, Галин, Защо бе? Мери и Галена и фак Десита. Това е много добър отговор. Искаш ли ти да си изтеглиш едно? Да. Коя супер сила бихте избрали и защо? Ами сигурно да летя. Защо? Като сънувате и така и летите, не се чувствате супер добре. Супер, изтеглете си едно шоколадче. Това ли? И за мен има шоколадче. Да. Благодаря. Само сега можете да използвате код LOVE5 за 5% отстъпка. Линка за сайта е в биото на профила.